Николай Котов. Да имат готовност категория 36 кг. Зорница Чекоратова, Левски, София. Наташа Свирчевич, Сърбия. Следваща среща на татамитри Никита Шустов, Любня, Русия, Димитър Спасов, Спарта, Пазарджик. Христов Шум. Да излизат Никита Шостов, Любня, Русия, Димитър Спасов, Спарта, Пазарджик. Победител Каич, Сърбия. Стефан Костов, Ставен, Григоров и Линден, София. Шампионка в категория 32 кг. Яна Циганко-Комета Резан.
да излизат в категория 36 кг. Зорница Чекоратова, Левски, София, Наташа Свирчевич, Сърбия.